Нека да се запознаеме, не само да си пишеме в страници във Фейсбук. Аз съм любителна и на едното, и на другото, но е хубаво да се видим, да се чуем и, ако можем, да си помагаме. За сега съм полезна за вас, ще бъда полезна само с съвети. По-нататък времето ще покаже. Но тъй като имах аптеки с изготвяне на екстемпорални форми, съм си закупила инвентар, с който да работя за лични нужди, който ще оставя на поколенията. Защото е много ценен, защото фармацията е грацията на нацията. Така, и сега по същество. Лято е, замина, кожата ни се омазни от топлината, от слънчевите лъчи. И за това аз реших днес да си направя един лосьон за почистване на мазната ми кожа. Значи, приготвила съм си банка с боракс, банка с натриев хипосулфурат, вода съм, но не обикновена чешмена вода, или дестилирана, която е задължителна в аптеките, а от домашни условия може да я преварите. И съм си приготвила едно хаванче, защото искам да си стрия боракса и натриев хипосулфурата в хаванче, преди да ги разтворя в водата. Взела съм си и глицерин, защото той ще ми бъде необходим. Така, по същество. Проверявам везната ми, дали е точна. Точна е, няма отклонение. И сега зареждам, трябва да сложим 10 грама, зареждам тук везничката, трябва да сложим 10 грама натриев хипосулфурат. От банката с лъжичката си тегла, докато се изравни. И сипвам го в хавана, защото искам да ми бъде стрито преди да го разтварям. Слагам си малко натриев хипосулфурат, 10 грама, по същия начин. Може и с лъжичката, аз вече толкова години работя и по този начин го изпълнявам. И сипвам на него в хаванчето. С прахообразните съм готова. Прибирам си везничката за следващия път. Стривам си в хавана прахообразните съставки, пак повтарям, натриев хипосулфурат 10 грам, боракс 10 грам. Стрих си ги добре. Сега ще си допълна 200 грама вода. Бъркам, докато се разтвори добре. В хаванчето се ги разбърквам. Разтворено вече. И сипвам в шишето получената смес. Значи пак повтарям. Натриев хипосулфуроци 10 грама. Боракс 10 грама. Аквадестилата 200 грама. Това е до сега в хавана. Остана
да сложа само глицерина. Изсипваме 35 грама, който се претегля на голямата везна, която не е ръчна. Тези са ръчните везни. Голямата ми везна отстрани. Претеглила съм си количеството глицерин, което ми е необходимо. 35 грама. Прибавям в хаванчето, разбърквам и изсипвам в